впечатление, наистина и на мен, нещо забележително. Така, ние имаме ефект, който по-късно беше установен и в живата материя. В началото обикновено в клетката гледаме ядрото, обаче в последващи изследвания разкриват, че не по-малко интересни неща има в обвивката на клетката, там са електрическите централи. Нещо такова става и с Земята. Ние обикновено гледаме флора, фауна, водна маса, ядро, но всъщност големи загадки има и в самата ни атмосфера. Те почват от тук. Не по-малко загадъчни и интересни, отколкото останалите, с които по-често се сблъскваме и по-често коментирам. Живеем в неспокойна планета. Земетресения, вулкани, бури, но най-променливото нещо, струва ми се, е нашият климат. Има ли нещо интересно, което можем да научим в тази връзка? Ние можем да научим интересни неща, но тук наистина махалото се колебае. Както виждаме красота, така виждаме и нещастия, защото климата носи и двете. Има хаотични процеси. Климатът е хаотичен, но без да навлизам в теология, по-скоро бих казал, въпреки този хаос, има и водещи закономерности. Подправил съм да проследим на бързи кадри как се развива една буря в пустинята Сахара и на къде отиват милионите тонове пясък. Намираме се в пустинята Сахара. Вятърът, който всъщност и създал тези песечинки, сега ги вдига и ги пренася през Атлантическият океан. По пътя те падат в океана и носят минерали за зелените водорасли. След това забележете къде отива преди всичко този вятър. Той изсипва останалата част върху най-зелената част на нашата планета, Амазонка и нейните тропически гори. Дъждовете, които падат там, са смесени с пясък, пясъка носи минерали и по този начин обогатява почвата. Защото парадоксално е, най-големите дървета растат там, където почвата е най-бедна. Амазонският басейн е с бедна почва. И за това трябва непрекъснато да бъде по особен начин наторяван. Наторяването става чрез пясъци от пустинята, които се пренасят всяка година и това откакто свят светува. Това от една страна е хаотично, никой не може да каже как ще се развие тази буря, къде ще тръгне, но ние знаем едно, че през годината ще има такава буря и че зелените растения ще си получат своята доза минерали, за да може да продължава живота. Защото умрат ли те, няма кислород, няма синя планета, а ще има нещо като Марс или Венера. Като математик интересувал ли си се от вероятността случайни комбинации да създадат такава прецизност? Дори ако погледнем до тук разгледаните факти само, има ли вероятност да има втора планета идентична на нашата? Сега аз може да съм математик, но не съм такъв специалист и не бих искал моите заключения да ги представя, защото има много по-сериозни изследвания в тази област. Но като математик по-скоро бих леко възразил върху това фетишизиране на случайността и ще ти дам един пример. Ето, от гледна точка на математиката може да се случи, ако ти препоръчам всеки ден да държиш отворен прозорец на твоята стая, защото има вероятност да се развие буря в София, има вероятност тя да мине през банка, да вдигне пачки евро или български левове и примерно ти като се прибереш от откритието да видиш 1 милион евро или лево, зависи как е преценил вятъра и на следващия ден ти вече си милионерка. Това от гледна точка на математиката е възможно. От гледна точка на физиката нямаме основания да казваме, че е невъзможно. И даже нещо повече. То е по-възможно, отколкото тези процеси. Защото е много по-опростена ситуация. Но всеки един интуитивно чувства, че това може да минат векове, няма как да се случи. Може да държат от прозорец отворени твоите деца, после внуци, правнуци,
И може изобщо не се случи, и ти си го знаеш много добре. И дори не знам някой в света, учен или не до там учен, да експериментира по този начин да получи $1 милион. Значи той не разчита на случайността. Щом не разчита на случайността, тогава се питам откъде на къде пък толкова голяма вяра, ако има някаква вероятност една жива планета да възникне. Значи в практичния живот не се прилага този метод. Но на ниво хипотези се прилага. Добре, не могат ли двете да се съчетаят? Това бих казал. А сега да се върна вече конкретно на въпросите. Тези открития създадоха един профил в науката, цял клон, наречен астробиология. Всъщност тя се заражда от групи учени, които искат да видят и да картографират планетите, които успяват да уловят, какви компоненти трябва да съдържат, за да има наличие на живот, нещо близко до нашата Земя. Там се слагат едни стойности, да не навлизам в подробности, пък и честно казвам, не всичко аз разбивам до край. 1/10 се взима като вероятност за всеки един от факторите. Счита се, че около 20 фактора са достатъчни, за да говорим, че има нещо приблизително като Земята. Когато обаче разгърнем тези 20 фактори, се получава вероятността като единица върху число с 15 нули. Аз не знам дали си даваме представа за мащабността на това число или за малката вероятност, която се получава, как можем да построим този пъзъл. Само ще дам следния пример. 1 милиард е огромно нещо. За да извърши човек 1 милиард дихания, трябва да живее повече от 95 години. А тук ние говорим за хиляди милиарди. Няма как просто да се случи тази красота. Освен това, има и друг фактор, който трябва да вземем под внимание. Това все пак са стойности, които ние ги нагласяваме да се видят. Но това съвсем не значи, че имаме взаимоотношения. Ние може да сложим един до друг предмети, които биха могли да си взаимодействат. Но всъщност, кой ще направи връзката между тях? Ето това пък изобщо не се отчита. В този смисъл бих казал, че вероятността е много малка и тя е съпоставима и подминава онази, която е характерна за нашата галактика, 200 милиарда звезди. Тук имаме число много по-голямо от споменатото. Следователно, от гледна точка на теория на вероятностите, малко вероятно е при 200 милиарда звезди, ако приемем, че всяка звезда има по 5-6 планети, малко вероятно е да попаднем на такава като нашата. Малко вероятно е. А пък, като съм казал малко, това съвсем не значи, че няма, но е много малко вероятно. Да. Освен математик си и пастор, сега въз основа на изказаните факти, какви послания би отправил? Послания към аудиторията. Да. Какви послания ли? Нека да прочетем нещо, което също така силно ми е правило впечатление. Едно описание от книгата Йов. Де беше ти, когато основавах земята, извести, ако си разумен, цитирам Йов 38:4-6-7, извести, ако си разумен, на какво се задълбочиха основите или кой положи крайъгълния камък, когато звездите на зората пееха заедно и всички Божии синове възклицаваха от радост. Към тази радост всъщност можем спокойно да прибавим и радостта на астронавтите. Радостта на всеки, който е видял тази синя планета, нашата планета. Тя не само, че е сложна, не само, че е балансирана, математически подбрана, тя не е като компютъра. Интелигентен, но студен. Тя носи в себе си заряд красота. А това означава, че е докосната от емоционално същество. Просто тя е наситена, емоционално обагрена. Затова е обект на поети,
не само на учени. Затова всички възклицават колко хубаво го е казало Свещеното писание. И още един